какво би казала на всички, които ще видят твоето видео, твоят проект, защо да гласуват именно за твой проект? Ами, бих им казала, че е хубаво човек да е амбициозен, да вярва че може да постигне сложни и големи неща и че трябва да има взаимна подкрепа, за да може днес да съм аз тук, утре да е някой друг. Какъв призив би казала към всички, които ще те видят? Защо да гласуват точно за теб? Ами, бих им казала да гласуват точно за мен, защото смятам, че моят проект е иновативен, в помощ на хората, не само на бизнесите, реално и на хората в ежедневието. И смятам, че мога и имам с какво да ги спечеля. Здравейте, както вече разбрахте, аз съм Виктория Селенска и съм ученичка от 11 клас в софтуерен будител със специалност електронна търговия и дигитален бизнес. И днес съм тук, за да ви представя моята платформа за AI автоматизация на бизнесите AutoBiz 360. Откъде всъщност се породи тази идея? Бях на курс за AI за продажби, където курсистът, който ни преподаваше, спомена за много различни софтуери, които автоматизират бизнеса, обаче не работят заедно. И той излезе с въпроса, че досега не е срещал такъв софтуер, който да ги обединява всички. И аз си казах, защо да не мога да ги обединя, няма ли такъв начин? И оттам се породи тази идея. Сега ще ви разкажа накратко повече за моят проект. Както вече разбрахте, моята идея е да обединя маркетинг, продажби, анализи и клиентско обслужване в една система, която работи едновременно, без да се налага много пъти да се обучават различни AI инструменти или да се плащат различни абонаменти за няколко вида системи. И това, което отличава моята система от американските ми конкуренти, тъй като още на българския пазар не съществува нещо такова, е, че ще имам user-friendly платформа, тъй като в Америка тези платформи имат специални обучителни видеа, които трябва да се изгледат преди да се започне работа с самата платформа, което поне според мен е загуба на време и обезсмисля автоматизацията и използване на изкуствен интелект, точно с цел спестяване на време и ресурси на бизнеса. Сега ще ви разкажа за ключовите постижения до момента на този бизнес и те са, че вече имам изградена ясна концепция какво искам да постигна и имам ясна представа какви модули искам да фигурира, каква искам да ми е базовата версия за само начало, за да мога да се ориентирам дали този бизнес проект има потенциал на българския пазар и като цяло дали ще се развия. Също така имам изградена стратегия откъде ще идват приходите като за начало и че на какъв вид пазар искам да го разпространя, за което след малко ще разберете. И ето тук идва момента за пазарната възможност. В момента в България има над 330 хиляди малки и средни бизнеси, които всекидневно използват между 4 и 5 различни инструмента, било то с AI или за автоматизация, но те не работят заедно. И както вече ви казах, това е загуба на време и на финансови ресурси, тъй като те изискват специален абонамент за всяко едно по-отделно от нещата. Също така, моят проект искам да бъде създаден така, че след време да мога да го пренеса и на европейския пазар, който, както виждате, е вече доста по-голям, 25 милиона малки и средни бизнеси, което за сега е моята целева аудитория, която искам да засегна. И в днешно време вече всички можем да забележим, че има голям растеж, търсене на AI платформи за помощ, за ежедневие и за така нататък, защото съм сигурна, че поне един път ви се е случвало да попитате нещо изкуствения интелект в ежедневието си или в работата си. Сега искам да разгледаме и проблемите и пазарните решения, които вече съществуват на пазара. Както споменахме, проблемите са, че бизнесите използват много различни инструменти за автоматизация и между другото, продуктите за автоматизация на пазара имат допълнително заплащане за AI използване, което е допълнителен разход към вече платения абонамент за тази платформа. Отделно повечето инструменти за автоматизация изискват да бъдат използвани от хора, които са обучени, защото се изисква ръчна работа и не всеки знае как да ги използва. Следователно се обезмисля нуждата да се купуват, защото все пак се губи време за обучение. И настоящите решения са отделни системи, които не работят заедно, както вече уточнихме, за което аз смятам, че не е ефективно
при положение, че изкуственият интелект и автоматизацията е създадена да помага, да спестява време и разходи, а не да го губи чрез предварително обучение за използване на самата платформа. И в момента искам заедно с вас да ви докажа това, че е валиден аргумент, като ви попитам реално от вас колко пъти в собствения си бизнес ви се е налагало да използвате някакъв инструмент с цел спестяване на работата си, защото ви са се насъбрали много рутинни задачи, които сте преценили, че има как и искате да отмените, за да спестите максимално време и да освободите служителите си от маловажна работа, така че те да се средоточат върху нещо по-важно, отколкото рутинните задачи. И колко от вас в търсене на нещо подходящо не са намерили нещо конкретно, а поне 2-3 инструмента, които да заплатят и са преценили, че разходите, които ще идат за тези инструменти, реално няма да донесат тази полза, която се очаква. Затова смятам, че моят продукт е полезен и използваем за всякакъв тип хора, независимо дали бизнеси или в ежедневието, защото дори рутинно ние имаме нужда от тези неща. Сега ще поговорим и за моето решение малко по-подробно. Аз искам да създам платформа, която представлява нещо като ChatGPT. Влизате, нали, въвеждате си, да кажем, искам да ми създадеш маркетинг реклама и моята система ще препраща към специален таб, който ще е само за маркетинга, където чрез въпроси при нужда изкуственият интелект ще се ориентира какво иска да постигне потребителя, какви са му целите, така че заедно да достигнат до най-пълноценното и важно решение. Също така това важи и за другите модули, продажби, клиентско обслужване и анализи. И целта е по лесен и юзер-френдли начин да се случат нещата по най-ефективния начин, така че да се спестява време, да се работи по-добре, защото всички знаем, че изкуственият интелект знае малко повече неща от нас, тъй като има обзор от целия свят. Също така, единственото обучение, което ще се изисква към тази платформа е само в началото пререгистрация, човека, който си въвежда бизнеса, да сподели информацията само, който той е готов да даде, така че да не се засягат правата на бизнеса и да не се притеснява, че може да изтече някаква важна информация. Тоест, даденият човек може да каже, имам бизнес, например, за магазин за дрехи, имам следните нужди, следните проблеми, имам нужда да достигна до еди какво си и вече изкуственият интелект се ориентира спрямо нуждите на бизнеса и спрямо целта, която му е зададена. Тук можем да видим и бизнес модела, както вече ви казах, че е измислен. Ще имам, разбира се, първоначално заплащане на базовия модел. След това ще имам опция за месечен абонамент, в който ще фигурира поддръжката и съответно, ако даден бизнес има нужда от някакъв модул, който вече не съществува в базовия модел, да се изработи специално за него спрямо нуждите му, така че да е максимално ефективно и полезно, независимо в каква ниша и сфера е дадения бизнес. И това е накратко за бизнес модела. За сега още не е разработено, но след време ще е по-в дълбочина разработено. И ето я и пазарната стратегия. Аз мисля да се рекламирам основно онлайн, тъй като това е дигитален продукт, чрез образователни видеа, в които да се показва как по-точно работи продукта, да се пресъздават и заснемат ситуации в бизнеса, така че хората и клиентите да могат да се припознават в тях и да си кажат, това може и на мен да ми е полезно и следователно да се свържат с нас и да го закупят. Също така планираме да направим и партньорство с дигитални агенции, разбира се, като им предложим много по-ниска цена от пазарната, така че те да имат автоматизация на бизнеса и в същото време да направят много добра и стойностна реклама за нас. И смятам, че това ще бъде полезна стъпка за едно пълноценно партниране. Отделно, както вече ви казах, за нашите аудитория, малки и средни бизнеси, ние планираме да се свързваме директно с тях чрез имейли или чрез някаква комуникация, чрез събития или така нататък. Като отиваме при тях чрез нетворкинг, да им предложим дадена оферта и следователно безплатен период, в който те да видят, че продукта ни наистина работи и да се убедят в това. И след това, ако наистина е бил полезен за тях, да го закупят от нас. И както вече ви споменах, ако имаме развитие на този пазар след всичките тези неща, ще се стремим да излезем и на европейския пазар, като много по-голям дял възможности.
Тук можем да видим ключовите заинтересовани страни или хората, които аз ще търся да ми помогнат с моя екип. Ще ми трябва разработчици и специалисти по AI, програмисти, които да създадат платформата, разбира се, и на последно място ментори, които да помогнат с навлизане на пазара и полезни съвети и неща, които аз пропускам, тъй като всички знаем, че човек се учи цял живот. И за финал може да видим в момента къде смятам да иде финансирането от наградата, ако изберете моя проект. Разбира се, има по-задълбочен бизнес план, просто за момента е този. Ще ми трябват, както ви казах, програмисти и AI разработчици, които да създадат самата система. Ще ми трябва AI облачна инфраструктура. Ще ми трябват евентуално AI инструменти, които чрез AIP да свържа с моята платформа, за да не започвам от самата нула да изграждам нов изкуствен интелект, а да създам някакви договори и партньорства с вече съществуващи. Ще ми трябва, разбира се, дизайн и потребителски интерфейс, тъй като моето основно конкурентно предимство е user-friendly платформата, така че тази част от финансирането е много важна, даже мисля, че трябва да й вдигна бюджета. Ще ми трябва, разбира се, маркетинг и валидация и правни и бизнес разходи и разбира се, както за всеки бизнес има нужда, резерв, ако нещо се обърка и така. Това е за моята бизнес идея за момента. Благодаря ви за вниманието. Виктория, много хубава бизнес идея. Много ми харесва. Не знам, ще започна с една много бърза история. Преди няколко дни дойдоха така две момчета при мен с желание да финансирам бизнеса им, който е оркестрация на финансови процеси, на плащания. Това, което ти си решила и този проблем, който искаш да решиш, той си има име съвременно, нарича се оркестрация на процеси. Това е всъщност някаква обединяваща платформа, която ти помага да вкараш на едно място, от едно място да управляваш най-различни системи, които използваш. И за мен проблемът ти е топ. Нали, много хубаво си решила това. Ако историята е вярна, че си слушала за най-различните проблеми за това как се управляват другите системи и така си решила да направиш една платформа, която да ги обединява. Много интересна така предприемаческа история за в бъдеще ще ти бъде, ако разказваш на някой. Но първият ми въпрос е, интерфейсът ще бъде много важен. Ти, от който се случва тази оркестрация. Ти мислила ли си върху това? Защото на мен ми е много общо понятие, искам платформата ми да е аз да пиша в чата маркетинг, едис какво и да излиза един таб. Мислила ли си какво ще представлява тази платформа? Тъй като аз се занимавам с бизнес и електронна търговия, това изучавам, нямам много познания в програмирането и така нататък. Точно за това в момента търся освен финансиране и ментори, които точно да ме насочат към тази сфера. Отделно мисля да потърся и помощ към баща си, който се занимава с това, но конкретно, специфично аз за момента нямам много познания, тъй като не ми се е налагало да влизам в програмистските сфери. Откъде е статистиката ти за 330 хиляди компании в България? От интернет. Откъде от интернет? ChatGPT използвах за ресърча, защото... Добре. Какъв промпт, какво му зададе? Средни предприятия, какво му каза, които използват няколко системи? Казах му колко от предприемачите в България, малки и средни бизнеси, използват изкуствен интелект в работата си или платформи, които служат за автоматизация с цел помощ на бизнеса си и той ми изкара тази статистика. Добре, и последният ми въпрос е, можеш ли да ми дадеш ти пример за няколко системи, защото ми харесва, че е в посока продажби, нали, да обединява всички тулове, които се използват за продаване. Дай ми някакъв конкретен пример, т.е. какво оркестрира твоята платформа? Кажи ми 2-3 неща, които обединява някой, които не може да ги управлява единно по друг начин. Вече съществуващи ли? Да, примерно LinkedIn с еди си какво, с еди си какво. Или CRM-а клиентския с еди си каква система. Просто дай ми от практиката някакъв пример, какво ще свързва... От практиката, например, както Zapier свързва различни платформи. Искам да си създам моя, не Zapier. А можеш да ми кажеш 2-3 платформи, които ще свързват твоята? Аз, примерно, имам някакъв бизнес. Какви платформи използвам аз, които ти ще ги обединиш с твоята версия? Ще ви обединя, например, да кажем, профилите в социалните мрежи. Изкуственият интелект има такава опция, където чрез свързване
да му се каже, качи ми еди кой, каква си публикация в интернет, той ти я създава и ти я качва директно, което ви спестява на вас време. Okay. Също така, ще ви бъде свързано, ако кажете, че искате, например, Gemini, както в момента има опция, да следи имейли и да ги изкарва най-важното от тях. Може да има такава опция, да му кажете, нали, трябват ми имейли от еди кой си партньор, защото в момента ми е важно, покажи ми ги и ми обобщи информацията от тях. Добре, благодаря ти. Виж. Така. Първо, беше доста обстоятелствена, а пък аз харесвам, когато нещо бъде обяснено за, образно казвам, 90 секунди. Ако може някой да ми обясни нещо за 90 секунди, аз да го разбера, или 5 минути да е, и аз да го разбера, означава, че идеята му е изчистена, ясна и представена по начин, по който да бъде достъпна за мен. Това, което не ми хареса, че се беше доста разпростряла, очевидно искаше да кажеш много неща и да изясниш много неща, но на мен лично това не ми допада. Видях, много хубаво си направила, разделила си финансирането за какво ще го използваш. Аз обаче не съм сигурен, че ти ще успееш да изградиш този екип с тези пари. Доколкото разбирам, продукт още го няма. Имаш го само в главата ти. Да. Да, и ти трябва първо да го направиш. Да. Колко време смяташ, че ще ти отнеме да направиш такъв продукт? Минимум половин година, по-скоро една. Реалистично. Една година. Ти всъщност от целият този бизнес какво можеш да направиш? Защото каза, трябва ми дизайнер, трябва ми, за да е user-friendly, трябва някой да направи дизайна, трябва ми програмист. Всъщност, освен идеята, какво друго даваш ти към... Имаш ли някакво специфичното умение от тези неща, които имаш в екипа, които ти трябват хората? Специфично умение, имам познание в AI сферата и също така смятам, че специфично за този бизнес е важно предприемаческата страна, човек, който управлява екипа и ги съединява заедно, защото все пак не всеки знае всяко едно нещо от бизнеса си. Например, човек, който има бизнес за програмиране на софтуер, той не е нужно да знае счетоводителката какво прави, програмистите какво правят и така нататък. Той е човек, който ги обединява и ги кара да работят заедно напред. Така, аз това го разбирам, но това е на втората, третата година от бизнеса, когато така, вече финансово може да си го позволиш. От самото начало, идеята е страхотна, нищо не казвам, нямам против идеята, но от самото начало да искаш да разчиташ на 5 човека аз екип. Не искам да разчитам. Вижте, за момента смятам, аз съм че е много, много трудно за постигане. Да, разбирам Най-малкото ви. тези пари ти не мога да го изградиш този екип. Разбирам ви. За момента се опитвам да точно в тази сфера да навлизам. Както вече споменах на колегата ви, се записвам на всякакви курсове за AI и как работят системите, защото и с AI можеш да се научиш по по-бърз начин как се прави дадено нещо, така че смятам, че вървя за момента към правилна посока. И ти спомена, че в България няма такъв продукт. Да, който да обединява всичко Да, на едно как ти място. дойде идеята? Дойде ми, казах ви в началото, като гледах този курс за продажби, изкуствен интелект за продажби, и курсиста ми каза, че каза на всички всъщност, че има инструменти много за автоматизация на бизнесите, но никога до сега не е срещал нещо, което да работи заедно. Добре, окей, правилно. Благодаря. Имаш нещо? Да. Вики, поздравление от мен от към идея. Нали, очевидно ти си така... бих ти казал, просто намери си technical co-founder, както се казва, защото това ще разреши много от твоите pain points. Да. Няма да ти задавам някакви излишни технически въпроси в този аспект, но много ми харесва вълната, която си яхнала, и че изглеждаш ми като човек, който или сега, или след някакво време ще може да рейзне добро количество пари. Това го имаш като качества. И докато в търсенето ти, ако продължиш да разработваш това, и се надявам, докато намериш този технически човек, който ще ти помогне да to put words into practice, както се казва на български, бих ти препоръчал да пробваш това да го практикуваш като някакъв вид консултантство, поне към микро и малки бизнеси, защото това хем ще е подход, който ще ти струва много по-малко, понеже, както спомена, и тия пари, особено понеже ще ползваш foundational models, няма да стигнат за нищо, няма значение.
това ще ти даде хем на теб свободата да се учиш in the field и вече да даваш някакво value на тия бизнес, защото на много от тях, особено на малкото ниво, моето усещане е, че дори някакси консултантските услуги и трансфера на knowledge ще им бъде много полезен. И това да го вършиш, докато си намериш твой човек, който може да реши вече техническите препятствия, понеже продуктът е много хубав, но е много амбициозен, нали, от към реализация. Добро. Благодаря. Yes. Имам аз един въпрос. Мислила ли си, тях, че ще е на абонаментна база, мислила ли си какъв би бил абонамента? Ти ще се адресираш към определена, каза, микро, малки и средни предприятия. Да. Ще имат ли, тъй като микропредприятието може да си позволи едни финанси, малкото предприятие може да си позволи други финанси, средното предприятие други финанси, да отдели за такъв продукт. Всичко ще зависи от това каква цена ще сложиш на абонамента, или ще има различни, различни модули, където микропредприятието може да каже, окей, аз нямам толкова пари, но нека закупя тази част от модул, която ще ми даде добавената стойност, за да си дигна бизнеса и някой ден да стана средно предприятие или да стана малко предприятие. Ако сложиш един абонамент, това означава, че или ще бъде само за микро, много ти е голям микро, малки и средни. Разликата между микропредприятие и средно предприятие е 50 милиона. Само от към това. Само от към пари, ако говорим. Не говоря за други неща. Много ти е голям рейнджа, който искаш да обхванеш. И мислила ли си какъв ще бъде абонамент? И ще има различни модули, които могат да се плащат. Да, спомена го, че точно това е идеята, да има различни модули спрямо нуждата на бизнеса. Следователно цените ще варират спрямо модулите, които се изискват и реалните нужди, които клиентът ни иска от нас. Добре. Конкретна сума да си мисля да кажеш, това ще го продавам. В Европа се продава за толкова пари, аз искам да го продавам в България за... Конкретната сума смятам да достигна до нея чрез по-сериозен бизнес план и по-сериозна таблица за финансиране. Добре. Страхотно. Това е.